Уважаеми дами и господа, откривам първата национална конференция по проверка на качеството на висшето образование. Тази конференция е организирана под патронажа на заместник-председателя на Министерския съвет и министър на образованието и науката, доцент Даниел Вълчев, който присъства на нашата среща, на нашата конференция. Конференцията е организирана със съдействието на Министерството на образованието и науката, със съдействието на съвета на ректорите, със съдействието на редица висши училища в нашата страна. Съюзът на учените също е съорганизатор на тази конференция. На конференцията са изпратени 36 доклада, 10 от които са пленарни доклади, 26 доклада ще бъдат представени като панелни доклади. И както е определено в програмата, в края на днешния ден ще се състои една кръгла маса на обсъждането на всички изнесени материали и се надявам да приключим с един проект за решение, с което конференцията да изрази своето виждане за по-нататъчното развитие на въпроса за качеството на висшето образование в нашата страна. Гости на нашата конференция са съвсем господин министър, представители на областната управа, госпожа Галя Генева и представител на местното, господин Андреев. На тази конференция ние поканихме и чуждестранни гости, за да се сравним часовника, за да получим един външен поглед върху това, което ние правим. За мен е удоволствие да ви съобщя, че наши гости чуждестранни са господин Димитро Мирон, държавен секретар на висшето образование и европейската интеграция в Министерството на образованието, професор Малкъм Фрейзър от Великобритания, експерт в Асоциацията на Европейските университети. Професор Сергей Сидоров и професор Василий Тараканов, заместник-ректор на Волгоградския държавен университет. И преподавателите Илия Билет и Ервин Смет от университета Карл Григорий Андерсен. Като домакин на първата национална конференция по качеството, искам да кажа на всички наши приятели и гости, добре дошли и успешна работа. Въпросът за качеството на образованието се коментира в публичното пространство в последните 3 години и в последните 2-3 години. Активна позиция по тези въпроси заемат и българските работодатели. И това е един добър знак. За съжаление обаче, проблемите, свързани с качеството на образованието, не могат да бъдат решени в краткосрочен план. Защото, както добре е известно, лесно се руши, трудно се създава. Моите впечатления, аз имах привилегията да прочета всичките доклади, които са представени като домакин и да добия това впечатление, което ще споделя, е, че у нас висшите училища направиха значителни стъпки в изграждането на вътрешните системи за управление на качеството, но положителните резултати за сега се отнасят главно до формалната страна на въпроса. Разработени правилници, изградени структури, сертифицирани системи, по ИСО на някои места, регулярни одити. Това, разбира се, е едно необходимо условие, както на фонетиците казват, не е достатъчно условие. Струва ми се, че все още резултатите от действието на тези системи не водят до очаквания резултат, защото остават нерешени някои важни въпроси, имащи отношение към качеството на висшето образование. Какво имам предвид? Факторите, от които зависи качеството на висшето образование, могат да бъдат разделени на 2 групи. Външни и вътрешни. В представените доклади са засегнати преди всичко въпросите, чието решение е в ръцете на академичната общност на висшето училище. Аз искам тук да кажа няколко думи за външните фактори. И затова ще си позволя да поставя на вашето внимание въпроси, без сега да се ангажирам с отговори, надявайки се,
че в рамките на днешния ден ще потърсим отговори и на тези въпроси. И първият въпрос е: благоприятства ли средата, в която работят българските университети, нормативна среда, финансова среда, икономическа, социална и произтичащите от тази социална среда нагласи развитието на системите за качество на висшето образование и висшето училище? Кой трябва да каже какви знания и умения трябва да има един бакалавър или магистър по определена специалност? Академичните общности трябва да се произнесе по въпроса, работодателите трябва да се произнесат по въпроса, Министерството на труда и социалните грижи или всичките три общности заедно трябва да седнат на една маса и да се разберат по този въпрос. Може ли изобщо да коментираме въпросът за качество на висшето образование, ако първо не сме дали отговор на този въпрос? Ако ние не знаем как трябва да изглежда крайният продукт, който искаме да произведем бакалавър или магистър. Как да определим неговото качество тогава? А тази дискусия, тя е дискусия, която не е завършена не само при нас, а и в редица европейски държави. Системата за висше образование трябва да се разглежда като част от една система с качени съдове с всички останали системи у нас. И въпреки че тук не става дума за физични явления, добре известният закон за скачените съдове важи в много голяма степен. А този закон гласи, че системата от скачени съдове не търпи разлика в нива на отделните скачени съдове, а се стреми да ги изравнява. Ето защо очаквам днес, наред с проблемите, които трябва да бъдат решени от самите висши училища, ние да си дадем ясна сметка и с настойчивост да отправим към държавните институции пожелания за решаване на тези въпроси, които се явяват пречка за подобряване на качеството на нашето висше образование. Защото като барон Мюнхаузен сами не сме в състояние да се измъкваме от проблемите, които са намерени. Поставяйки този въпрос, се надявам, че няма да бъдем разбран погрешно. Това не е опит за оправдание или опит да се прехвърли отговорността извън академичната общност. И затова ще го кажа по-ясно. Подобряването на качеството на висшето образование изисква съвместни, хармонизирани действия на академичната общност, държавните органи и обществеността, за да имаме успех. Едно анкетно проучване, съдържащо се в един от докладите, съобщава, че по въпросите на висшето образование нагласите на българските студенти са повече песимистични, отколкото оптимистични. От предполагаемите отговори на въпросите, които преди малко поставих, също не бъдат особен оптимизъм. Но веднага искам да кажа, че аз като рода съм оптимист. И съм оптимист, защото колкото и трудно да върви внедряването на болонския процес не само у нас, но и в такива големи държави, като Франция и Германия, колкото и силно да изявен стремежа да се запази статуквото, аз съм убеден, че този процес, на който ние сме свидетели и са участници на този процес, е продиктуван не от политическото решение на министрите на образованието на Европейския съюз, а от динамичния живот на 21 век. И който не разбере поведата на времето, просто ще си живее с носталгията по отминалите времена и ще остане извън борба. Този оптимизъм и дава надежда, че днешната конференция ще даде тласък на развитието на вътрешно-университетските системи за подобряване на качеството за висше образование, ще отправи ясни послания към законодателната и изпълнителната власт, за да може българското висше образование да заеме достойно място в европейското образователно пространство. Искам да благодаря от името на Организационния комитет за активното съдействие, което получихме от Министерството на образованието и науката, от Националната агенция СОКРАТ, това е финансово съдействие, съдействие с присъствие в подготовка на конференцията, на Центъра за контрол и оценка на качеството на образованието, на Съвета на лекторите и на поканените лектори, които се отзоваха на поканата да изнесат пленарните доклади. Още веднъж пожелавам отворена дискусия и успешна работа. С тези встъпителни думи, след тези встъпителни думи, си позволявам да дам думата
да кажа няколко думи във връзка с откриването на конференция. Заповядайте, господин